време най-важният приоритет е пазарната ориентация на социалните сфери. Това е включително и образование, здравеопазване. И то би трябвало да стане до степен така, че образованието да стане бизнес, колкото и това да звучи скандално за българина, а пък и бизнеса трябва също да се превърне в една образователна институция. Това би поставило управлението, планирането в ръцете на хора, които разбират какви са функциите на всяка една организация в една пазарна среда. Напред трябва да излезе маркетинг. В днешно време имаме повече свободни бройки в университетите, отколкото завършващи средно образование. Значи, университетите трябва да се борят, да привлекат студентите. Те трябва да ползват всичките елементи на маркетинг и реклама, включително заедно с представителите на бизнеса, за да могат младите хора да се ориентират какви са възможностите, за да получат едно прилично и струващо си образование в България и от друга страна да останат и да се реализират в България. Всяко едно образование да бъде платено, да се дават банкови кредити от банките, които са обезпечени от държавата, гарантирани от държавата, и така както на времето единствения американски университет изискваше, ако даден студент, завършил американски университет, след продължаването на всичките си степени на образование не се върне в България да се реализира, то той е длъжен да върне тези средства, които са му били отстъпени като кредити. По същия начин, ако един завършил в България, отиде да се реализира, ние сме съвременни хора, живеем в Европейския съюз, свободно придвижване на хора, но той е длъжен да върне тези инвестиции, които пък българското общество е направило в него. Голямата промяна ще дойде в образованието, когато бизнесът започне да възлага елементи, задачи или цели проекти от своята иновативна дейност на университетите, научно-изследователска дейност. За тази цел първо бизнесът трябва да има този менталитет, да аутсорсва, да разбере, че в борбата за иновации най-големия враг е времето и не е толкова да се съсредоточи всичко самичък да направи, макар и без да може да привлече и задържи добри специалисти за всяка една фаза от жизнения цикъл на една иновация, а от друга страна пък самите университети трябва да се научат да говорят и да се представят и да се продават в кавички своя капацитет на бизнеса, така че той да се доверява, че няма да пострадат нито срокове, нито качество от неговите проекти. Това е един доста дълъг път.